Позитивизмът на душата идва от тялото. Призната мъдрост, която устоява треньорите в здравен и спортен център Аякс в Бургас. Идеята е най-вече да си престрашат дамите, да се изправят най-вече пред себе си на един вид такава аеробна тренировка на Макс, защото реално думата маратон доста стресира днешно време самите дами и говоря и за мъжката половинка, разбира се. Но реално първата фаза е да се настроиш, че ще има такъв вид съревнование, което реално е съревнование със самия себе си. Защото реално става един невероятен купон, тъй като всички те имат възможността да се докоснат до различните видове аеробни спортове, така че дама, която се е насочила към даден вид аеробен спорт, може да придобие представа какви други разновидности може да предложи този вид спорт, защото аеробиката като цяло е едно като основа. Всичко останало е някакъв вид подобрение, вследствие на което ето нещо ново. Докато новия вид аеробен спорт Канго Джамс вече и с друг атрибут, нали, в случая специалните обувки. Така че основното беше да се изправят пред самите себе си за това, че в рамките на 3 часа те ще имат възможността да са под пълно кардио, т.е. на макс. И най-важното е, че трябваше да дойдат с усмивка и да се тръгнат с усмивка, нали? Успяхте ли? Категорично да. Категорично да. Все пак за това имаме принос и на линия професионалните инструктори, защото трябва да създаваме нужната атмосфера. Морският град се превърна в столица на хора, обичащи аеробните спортове. Точно ли се възприемат и се възприема факта, че аеробните спортове засягат и касаят само дамите? Ами, като че ли малко наистина загърбваме мъжката половинка, но реално ние имаме и мъже, които тренират аеробни спортове. Разбира се, някои други части от мъжката половина казват, че това е женски спорт. Напротив, аз не мисля, че тайбото, например, което е основано от Били Бланкс, което включва елементи от кикбокс, аз в случая съм си го направила в стил карате, основното мое занимание, аеробен спорт, в който включвам елементи от карате, който също е подходящо и се тренира от мъже. Също така има такива упражнения с степове от сорта на Body Attack, в които също в групата участват и мъже, както и Kango Jump. Специалните обувки също се практикуват и от мъже. Сега йога, той не спада към аеробните спортове, но е пак специфично, пак има смесени групи. Сега вече каланетиката, да, там не мога да кажа, че е много присъщо за мъжката половина. Предимно това е релаксиращ и тонизиращ така спорт, основно за дамите. Но като цяло имаш малко право, просто така са изкривени нещата, но това не означава, че трябва да ги изолираме мъжете, а напротив. Те също активно трябва да участват. Абсолютно. Все пак трябва да се чувстват добре в кожата си. Какво дава спорта Канго Джамс на трениращите го, попитахме националният координатор от Румъния Кинга Себестиен, специален гост на събитието. Кенго скоковете подпомагат гръбнака, циркулацията на кръвта много са ефективни. Раздвижват за 0 време мускулите и ги оформят. Подобряват стойката и само след месец тренировки ще се радвате на много добри резултати. Кинга Себестиен сподели пред камерата на канал 0, че се чувства вече комфортно в Бургас. Всъщност как се случи нейното присъствие тук на този маратон?
Тя за втори път присъства на такова наше събитие, защото реално ние решихме да го направим традиционно за нашия спортен център Аякс. Все пак аз организирам традиционно всяка година първенство за деца по карате Кьокушин и това е третото събитие. Другото, което организираме с моята фамилия Апостолови е рали за жени, 8-мартинско дамско рали, което ще е сега на 9 март на супермаркет Практикер на паркинга. И третото събитие, което правя традиционно, това е маратон. Или по-скоро, за да не плаша дамите и господата, че това е аеробна тренировка на Макс, включваща всички видове аеробни спортове, плюс канго джамп. Нейното присъствие мотивира ли участниците в това издание? Разбира се, че ги мотивира, защото тя има изключителен заряд. И реално миналата година, септември месец, ние стартирахме с нея първия тур на канго джамп. Тогава тя дойде с отбора от Румъния, отново с един микробус с обувки. Стана голям купон на 15 септември тук в двора на училището. Успяха да се докоснат много хора до този вид спорт с тези специални обувки. И не случайно тази втора наша обща среща постигна такъв мащаб. Т.е. бяха над 60 дами, което изключително много ме радва. Традиционен маратон организира Бургаският спортен клуб, в който над 60 участника доказаха, че най-важно за да успееш е да победиш себе си. Означава ли това, че интересът на хората към спорта се увеличава и кое трябва да ги провокира? Аз мисля, че по-скоро за мен най-голямата награда е, че те успяват да не се доверяват все повече и повече. Защото достатъчно е, че един вид еди си кой го предлага. Тоест, те имат доверие вече към нашето име, към спортния център Аякс, към професионализма на инструкторите и много се радвам на това доверие, защото когато кажа да, това си заслужава, на тях им е достатъчно и не ме разпитват допълнително, а наистина идват и се уверяват в това. Аеробика, тайбо, каланетика, боди атак, стречинг, зумба фитнес оставиха без дъх търсачите на силен дух в продължение на 3 часа. Какво се постига с канго джъмпс? Кенго скоковете са създадени от един канадски доктор с цел рехабилитация. Ние също ги използваме за това, но и също така и като отделна фитнес програма, като вид аеробика. Създали сме своя нова програма Кенго ритници, които видяхте преди малко. Можете да ги включите в хореография, може да ги използвате като игра с деца, но може също така да използвате специални обувки за джогинг, например да бягате за здраве по плажа. Започнахме с едно много хубаво настроение, начало с инструкторите по зумба фитнес, така че дамите успяха да се разкършат. След това имаше интервали 15 минути аеробика, после 15 минути тайбо, 15 минути боди атак, имаше стречинг, след което дойде хард кардио, един вид канго джамп. Накрая имаше много награди, томболи, разделихме се на 2 отбора. Единия докато почиваше, другия правеше стречинг и обратно. Всяка дама получи безплатна напитка от фирма Жълто, отделно награди от Джорджиус, награди от спортен център Аякс, награди от Канго Джампс. Общо взето, никой не си тръгна без награда. Това е хубаво. Умориха ли се? Имаше ли умора или напротив нагласа да продължат отново? Физиката се измори, но психиката се мобилизира невероятно и се зареди и нямаха търпение да дойдат на следващата тренировка. Когато даваш всичко на макс, успехите са гарантирани. Наред с международното участие, състезатели в надпреварата имаше от Плевен, Варна и Габрово.
А ще бъдеш ли за втори път носител на световна титла? Говорим вече в областта на каратето. Дай Боже да имаме късмет. Готвим се с мои треньори, с моите съотборници. Реално имаме участие април месец тази година, края на април в Токио, Япония, където ще участваме аз и мой съотборник Захари Дамянов при мъжете. Нашия треньор е световният шампион сенсей Емил Костов. Най-голямата награда за един професионален състезател е да постигне световна титла, а още по-голямата е да я защити повторно. Така че ще тренираме усърдно, ще дадем всичко от себе си и малко късмет и позитивно мислене от хора като вас, защо пък не?